Какво правят повечето хора? Те казват, искам нова къща, нова кола, нова работа, нова връзка. И след това визуализират всичко това, но никой от тях не се ангажира или повечето от тях не се ангажират да помислят как бих се почувствал вътрешно, ако това нещо вече се е случило. Значи тук е голямото разковниче. Те сядат, примерно, медитират всеки ден и казват, то няма резултат, нищо не се случва. И какво генерират? Генерират още повече липса. И тук сами си бият контрата, без да искат. Значи, нужно е да се научим първо как да, така да кажем, може да медитираме правилно, или дори човек може да медитира докато е в будно състояние, докато се разхожда всеки ден. Това означава да научи тялото си как да се чувства емоционално и какво би било чувство, така да кажем, ако усещаш вече бъдещето си, което вече се е случило. Значи ти трябва да останеш в това чувство, за да можеш да проявиш това съответствие на някакъв потенциална съдба. И когато имаш вече вибрационно съвпадение между твоята енергия и тя се синхронизира с някакъв потенциал, не е необходимо вече едва ли не да ходиш никъде. Ще започнеш да придърпваш събития, ще започнеш да придърпваш хора, ситуации. Като че ли магически ще се случват тези неща в твоя живот, защото ти вече си на тази чистота и не проявяваш тъй наречената липса. Тоест ти усещаш, че вече си този, който искаш в бъдеще да бъдеш. Вижте колко интересен трик. Тоест, ще получиш това, което си. Твоя живот няма да бъде изразено нищо повече от това, което си. Затова, емоционално, бъди в твоето бъдеще. Първо, бъди и стани този човек. Предприеми съответните действия, за да го материализираш. А не обратното. Аз искам, казва това, ето там, значи ще започна да правя тези действия и тогава ще стана този човек. И тогава вече се почувствам добре, тогава вече ще съм тежък, тогава вече ще съм готин. А сега ще съм мишка. Сега ще бориме тук стотинките или примерно няма да се раздавам, няма да купувам подаръци на този човек, няма да изразявам емоционално чувство си на другия. Защо? Точно обратното е. Изразявай чувствата си към приятели, близки, роднини, твоята половинка, прави подаръци, бъди отворен, говори искрено, отвътре да ти идват нещата, да си истински. Чувствай се, че си достатъчно заслужил, достатъчно голям, достатъчно честен, достатъчно точен човек. Бъди отговорен. Като кажеш нещо, изпълнявай го. Няма и задни мисли, по-скоро бъди с чистен и избистър ум. Махни всички комплекси от себе си, те са ненужни, те са продукция на твоето тук, какво ти е набито от обществото, всичко това, което е набито. Ако нямаш това, значи не си това. Глупости, абсолютни глупости. Затова ще говорим в някой друг епизод. Но сега искам ти задам въпроса, най-важният, който е: ти в момента как се чувстваш, кой се чувстваш, достатъчно заслужил ли се чувстваш, за да го имаш? Бъди откровен пред себе си.